колкото жената те гледа, мамо. Хайде, ходи, обикаляй, мамо. Кире! Ето си, мамо, това е. Пускайте се ето как си го. До 3. Киро, къде Ей, да Киро. ще нас гледа като хагига? Киро, искам да те видя да те снима, Вие мамо. така тръгните. Виж първо лекичко и на 3. 1, 2, 3. Пускайте се с малко. Гледай Много на малко. тука, Така мамо. трябва да сте. Кирчо! Тръгвайте леко, Кире! Тръгвайте леко. Киро! Дай. Заукава. Ти не върва, бе. Абе, добре се върва там да се радва крайни. Те още не можем това. Чакай, колко. Нека Бог да ти Бог, да видим какво детство.